Добре, една минута си оправих само косата. Това е нереално. The sunburst flowers calling on one day is overdue. Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли в моят канал. Днес ще ви покажа какво имам в чантата си. Преди няколко дена бях пуснала да ми давате идеи за видеа в моят инстаграм. Ето го инстаграмът ми, можете да го последвате. И много от вас искаха да направя видео за нещата, които имам в чантата си. Ако се абонирате сега, това означава, че скоро ще има много-много изненади, които вече подготвям за вас, така че се абонирайте, абонирайте се. Също така ще има влогмас. Влогмас, хора, влогмас. И ще снимам всеки ден от началото на декември до 25 декември. Хора, това е много. И всеки ден ще обработвам. Ще ослепя заради вас, но ще го направя. Това е. Първо да ви покажа чантата си, защото ще имат въпроси за нея. Чантата ми е от H&M и я взех някъде преди година. Ето я. Тук на нея е написано всичко, което по принцип трябва да си носиш в една чанта, което е супер удобно, защото реално понякога забравям нещо, което е много важно, като например ключове. Реално. Първото нещо, което намирам вътре, буквално беше най-отгоре, е вода. Вода. Виж ли, мамо, не е кола, е вода. Вода е. Явно съм била много жадна, че да не си купа кола, но... Буквално няма да гледам, просто ще бъркам вътре. И... А, това боцка, това трябва да е четката ми за коса. Четката ми за коса, да. Много си обичам гърбчето на тази четка. Просто уникално и си я използвам супер много. И просто обикновена четка космясала. Това е крем за ръце. Тъй като сега идва зима и не знам защо, за първи път от 15 години насам. Да, защото съм на 15, реално от 15 години насам ми се случва това да ми се напукат ръцете. И не знам от какво се стана това нещо, но това ми е любимото, защото има мирис на чай. Въпреки че нищо не усещам, защото съм я запушен, но има мирис на чай. Парфюм. О, това е най-прекрасният парфюм, който можете да видите, честно. Или да помиришете. Отново няма да го помириш, защото съм я запушен, но... Просто го обожавам. Обожавам го. Това е парфюма на Ариана Гранде. Moonlight. Това е най-добрият парфюм. Просто обожавам го. Но, да, това е моето портмонеци. Няма нищо интересно вътре. Картички, парички. Две оплетени неща, които са толкова важни в моята чанта, че просто разберете. Това са двете най-най-най-важни неща, които приличат на... Да, това са слушалките ми, жичните ми слушалки, защото много често на бежичните слушалки, на AirPods-ките, им падат батериите. Батерията им пада. И има много случаи, в които ми трябват слушалки, много спешно, но това вече се научих да си нося и тези, които са жичните. Другото нещо е моето зарядно, което сега ще сложа, защото телефон ми е на 9%. На което реших да напиша това. Фокусирай ме. Моля те, фокусирай. Да, реших да напиша това на зарядната си, защото много хора имат iPhone. Да, телефонът ми също влиза в чантата, но той в повечето случаи е в джоба ми. Торбата почти свършва. Реално сложих нещата, които по принцип нося, защото има много неща, които ги нося, примерно когато ходя на фитнес. Ама аз не ходя всеки ден на фитнес, аз ходя и на танци, също си нося и танцовални дрехи. Затова в зависимост от къде ходя, реално си носа и дрехи, и обувки, и ластици, и всичко. И AirPods-ките ми, които имат кълъвчи с прасе, много ясно, с какво друго да имат. Ето ги, много са сладки, много ги харесвам. Но проблема е, че спират вече да работят, което е лошо, защото два пъти ги изпрах. Това е старият ми телефон и знаете ли защо го нося? Да, защото на някои тестове обичат да събират телефоните, а аз не обичам да си давам телефона, когато ме изпитват, защото това е важна вещ, когато те изпитват. Просто, нали знаете, това е мини библиотека вътре, всичко има и важно е. Знаете, капки за нос. Не ги нося много често, но ги имам в ранка си. Особено когато е зима и винаги си нося. Това са слънчевите ми очила. Едни от слънчевите ми очила. Тези са тук, може би, защото са последните, които съм носила. И
даже не знам защо са без кълъв. Ключовете ми, на които отново има прасета, сухи кърпички, червило. Това е толкова важно да го имате в раницата си, в чантата си. Последното нещо е витамин С. Да, както казах, наскоро бях болна и си поноса в чантата, за да може да има разболеят пак. Свърши. Обзето, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми, последвайте ме в Instagram, който ще остане в описанието, както и е в тук. И благодаря ви, че гледахте. Ще се видим в четвъртък. Между другото, в четвъртък ще има много интересно видео, така че поставете камбанката, за да не изпуснете това видео, защото много дълго го чакахте и ще бъде забавно. Усещам, че ще бъде забавно, ще разберете какво е скоро. Чао!